Здравейте, приятели! С вас е канала Моята умна ферма. Тази година за първи път имам ахимени си и за първи път ми се случва такова нещо, като на това растение, виждате, самите цвечета са много хубави. Големи са, но самите дръжки, ето, тук се образуват ризоми. Това го забелязах днеска, когато това прецъфтяло цвеченце беше отстранено. Първо го махнах, а след това забелязах, че това са ризомки. А сега, когато го полях и ще трябва да го сложа на мястото му, забелязах, че и другите цвеченца образуват въздушни ризоми. Ето, виждате, на всяка дръжка на цвеченцето си има ризомка. Много интересно, самият цвят е, това е от крушката от светлината, не го показва правилно, това е много красив тъмноцикламен цвят. Виждате, вътре е с жълто-червена окраска. А сега като погледнах, вътре има и тиченки, може би да пробваме да опрашим едно цвече, защото днеска като го скъсах, видях, че е образувало в семената камера, има семена камера и е образувало там нещо си, не можах да разбера точно какво, защото е много ситничко. Но по принцип може да се опраши, нали така си правят сортовете, но това е първо растение от сорта, даже не знаем какъв сорт е. Ето една клонка, някак си не ми се иска да го тормозя допълнително растението, вече е почти време за спане, както се казва. Образуваме си тук въздушни ризоми, това е достатъчно и предполагам, че в самата саксийка, долу в самата саксийка ще има достатъчно, за да продължи своето съществуване и до година самото растение. Но това ми е интересно, самия вид, самия сорт прави въздушни ризоми. Или това е защитна реакция, повече и по-бързо и повече ризоми да направят до края на вегетативния период на самото растение, защото той вече е настъпил. По принцип този и другия месец се заземяват растенията. Не съм отглеждал до сега ахимени си и това ми е първия опит тази година с тях. Това растение ме очуди. Ето още едно, но виждате, отрупано е от цвят. По него няма такива неща. Надявам се долу в коренището да си има. Самия сорт е много красив. Червен, тип розичка, кичъст. И в момента е обилно цъфтящ. Може би като за последно, при да се зазими. А по принцип и това му беше, може би, последното поливане. Не знам, ще видим. Ако има още един път да го полея, и това ще. Няма смисъл да отлагам самото зазимяване на растенията. Ще трябва да погледна как се процедира с тях. Някой ако знае, нека да даде съвет. Те ще се съхранят зимата, но как е по-удачно да ги съхраня? Оказва се, че тези въздушни ризоми се образуват в края на вегетативния период, през есента. Обикновено това се получава, както в случая от вкоренени клонки и при висока влажност. Което ми е странно за мен, защото тук в самата стая, където ги отглеждам, влажност не превишава 55-60%. Това е максимума, която е достигнала. Но явно самите растения намират това нещо за благоприятно и се размножават и по този начин. Какво се прави? Това, което намерих в интернет, тези ризомки се отделят и се съхраняват в пликчета, в турбички, с аз по принцип смятам моите да ги съхранява в вермикулит, които излязат, а другите, когато си засъхнат самите растения, директно така с самите саксийки да ги прибера и така да се призимуват. Ще видим дали
и тези миниатюрки малки ще пораснат и ще станат други нови въздушни ризоми. Това е интересно. Това е един вид нов опит за отглеждането на тези цветя за мен. Въздушните ризонки са много сладички и приличат малко на шишарки. Благодаря ви за вниманието. Вие сте с канала Моята умна ферма. Останете, ако ви е харесало видеото, разгледайте другите. Бъдете живи и здрави, творете красоти като тези. Това видео е направено специално за канала Моята умна ферма.